Така. Купих си днеска новата бата и исках да изпробвам от на някой главата. В училището тъпо на чина си седях и новата бухалка по чина си държах. Настъпи и тогава кошмарният час за решителен двубой. Вече бях готов аз, а новата даскалка се направи на тарикатка. Разбих главата тогава на тази скапана патка. Блъсках я с лев, а тя както винаги смърдеше на тенев. Тогава написах с кръв на стената, шат на патката главата. Един ден се напих, а после се сбих и главата на един скъпаняк аз разбих. Стана въргала тогава в квартала и няма алабала, алабала, алабала. Някой ме ридна в главата и паднах на земята. Цунках някаква кубинка с устата. В този момент има голям проблем, а приятелите ми ли нямаше до мен. Аре, чао!